Здравейте и добре дошли обратно в нашия YouTube канал. Здравейте, братя и сестри, здравейте хора, които сте нови и гледате това видео. В това видео искаме да ви запознаем с едно момче на име Ники, което дойде до нашия град Плевен, за да излезнем, за да се видим, да се разходим и да си споделим всъщност нашата радост в Бога и да изградим едно общение с него, което така или иначе го имахме в социалните мрежи, но сега то вече стана факт и на живо. И искаме да покажем едно свидетелство, да разкажем как всъщност той достигна до нас, как ние се запознахме с него и смятаме, че това е едно много силно нещо, което Бог има ръка в това нещо и го е направил по начин, по който ние дори не сме си и представали. Здравей, Ники! Разкажи малко за себе си. Здравейте! Аз съм от Пловдив, на 32 години съм. От дълги години съм вярващ. Съвсем случайно историята, която ще споделя към всички и вярвам, че всеки един ще бъде докоснат от тази история. В един много тежък и труден период за мен, в който имах, нехубави взаимоотношения, които бяха изцеждащи, бяха ме отклонили от Господа. И съответно търсих Господа и ми беше трудно да се върна, понеже тези взаимоотношения бяха такива, които ме бяха вързали на определено място. И много време се молих и Господ ми пращаше различни стихове, видеа, текстове, песни дори и попадах много често на ваши видеа. И точно от вашите видеа идваха правилните послания, които на мен ми трябваха в същия момент и те не закъсняваха. Може да не е в днескашния ден, но веднага на следващия идваше отговор от Господа. И си казах, трябва да ги последвам момчета, трябва да им пиша. И си казах, Господи, ако е Твоята воля, един ден Ти ще ни срещнеш или най-малкото ще ни запознаеш. Опитах се да намеря по социалните мрежи как да се свържа с вас. Търсих ви, не можах да ви открия, беше трудно наистина, само единствено в TikTok. И си казах, Боже, Твоя да е волята, очевидно трябва, когато дойде Твоето време, когато е Твоя план, Ти ще направиш чудо. И днес след дълго, една сутрин, пак попаднах, ставайки и закусвайки, попаднах на ваше видео. Беше изключително насърчаващо, изключително докосващо. Казах, не, Господи, сега или никога пак ще се пробвам да намеря момчетата. Отваряйки една от социалните мрежи, попадам на брат Христо. Неочаквано, просто, толкова време ще се молиш за нещо и Бог не закъснява с молитвите. И веднага си казах, сега трябва да пиша. Искам да им споделя как те са ме докоснали и че това, което и двете момчета правят, е нещо невероятно и Господ ги е призовал именно за това. Да помагат на други хора и да се подкрепяме всички взаимно. И написах едно дълго послание към тях, че тяхните видеа са ме изкарали от ситуацията, в която съм бил, че преживявам тежко и трудно време и че Бог ми дава отговори чрез тях. И както го написах на единия, така го написах и абсолютно същото на другия. И днес след дълго време и двамата ми отговориха и съответно това беше и радост и за мен, че Бог не закъсня с молитвата. Радост и за тях, че това, което правят в името на благовестието, да го разпространяват, то докосва хората. По невероятен и чуден начин. Господ работи там, където, как да го споделя, там, където си мислиш, че няма изходен път, Бог дава. Точно на момента. Когато сърцето е най-разбито, когато сърцето е най-тъжно и търси как да изплува и си мислиш, че светлината няма да дойде, Бог ти изпраща хора, послания, песни, стихове, различни неща. В моя случай той ми изпрати хора, братя, които имаме възможността да се видим, да прекараме време заедно. Аз съм изключително благословен и благодарен на Господа за цялото това преживяване и усещане. Много се радваме, братко. За нас е наистина голяма радост и аз лично това беше един от най-хубавите ми дни, когато отворих просто Инстаграм и видях това дълго съобщение от тебе и тогава просто ми кликна, че всъщност всичко това, което го правим за слава на Бога и за благовестието и всъщност, че помагаме наистина на хора, които дори не си
не си го и представяме, че всъщност наистина ги докосваме, им помагаме. И това за нас беше голямо така откровение, голяма радост, голямо свидетелство, като го прочетохме и го чухме от теб. И наистина тогава Бог така направи нещата, че ни даде и повече сила, повече дързост, още повече голяма удовлетвореност и радост нали, в ситуацията, защото ние наистина с чисто сърце и с искрено сърце го правим за Бог и много се радваме, когато можем да сме от помощ на даден човек в неговата ситуация. Дори се радваме и за всички вас, които дори да не сте се свързали с нас или да не сме се открили, по някакъв начин сме ви докоснали. И ние също преминаваме през най-различни трудности, най-различни изпитания и живеем вярата си всеки ден и всеки ден чрез Бог устояваме и преминаваме през всичките тези трудности от живота. И наистина е много насърчително и много силно, когато можем да се свържем един с друг, да се подкрепим, да се насърчим и да разберем, че всъщност има наистина в този свят, в който живеем, има истински взаимоотношения, има истински хора и е невероятно. Когато аз го усетих толкова силно тогава, че нали, веднага ти отговорих, веднага писах обратно, веднага се свързахме и за мен беше голяма радост и просто те усетих като много близък човек. Като човек, който наистина Бог е промислил да ни свържи, да сме заедно като братя в вярата, в живота, приятели. Нещо, което ти по-човешки сам не можеш да направиш, нали, така на сила. То просто се случва натурално. Просто аз вярвам много в това, че няма нищо случайно в този живот, в който ние живеем и че всяка една среща, всяка една душевна, духовна и нали, физическа среща с хора, размяна на емоции, на чувства, на това какво преживяваме е много ценно, много смислено и наистина много, много докосващо и изграждащо ни и нас, и теб, и както и други хора. И това е голямо щастие. Точно така, аз имам микрофон, че може да ми го Да, даваш. вярно. След всичко, което казахте, аз не знам какво мога да допълня, но това, което ми идва на ум е, че ти го спомена преди малко, е, че всъщност това, което се случва като взаимоотношение между нас, нали, ако е на базата на човешко мислене, няма как в случая да се случи по този начин, защото ние дори от различни градове, дори от град, който е на 300 км, или даже дори може би и повече, не знам горе-долу толкова, да, ние успяваме да поддържаме тази искра и Бог да работи чрез нас, тъй като ние имаме и обща група, в която ние си пращаме разни неща, свързани с Бог. Дали било кратки видеа, дали било някакво насърчение. И там общуваме и комуникираме, правим разговори или поне се опитваме. Надявам се да успяваме, нали, в бъдеще да ги правим по-често. И това е нещо, което ни задържа и ни обединява в една кауза, именно Бог. И точно по този начин ние изграждаме едно взаимоотношение, което е на много, много по-високо ниво от всички останали наши взаимоотношения с хората в света, защото ние имаме нещо, към което се стремим заедно, а именно Бог. Нещо, което е вечно, което ще бъде в вечността. И наистина е много голяма радост за мен и благословение, че ние можем още тук на този свят да бъдем заедно и да комуникираме и знам, че това ще продължи вечно и няма да е нещо, което е временно. Защото, за съжаление, няма как да имаме гаранция за нашите връзки и взаимоотношения с останалите ни приятели, които са от света и които нямат тази вяра в себе си, защото знаем, че да, ние се молим за тях и те да достигнат до тази истина, но голяма част от тях, за съжаление, може би няма да стигнат. И съответно, когато ние в момента тук осъзнаваме тази истина, аз се чувствам като човек, който знам, че всяко едно прекарано време, всяка една минута, която прекарвам с вас е нещо смислено и което наистина си заслужава да бъде прекарано. И наистина е много голямо благословение, защото това е една инвестиция, ако се замислите в нашия вечен живот. Защото чрез тази комуникация и това общение, което имаме заедно, нали, аз лично по начина, по който се виждам с вас и с който си говоря, няма как да го направя с някой човек обикновен. Нали, не е на същото ниво комуникацията. Не искам да маловажавам, нали, другите останалите си приятели, но това е едно много по-голямо нещо от просто приятелство. И всъщност това, което сме изпитвали по разговорите ни, онлайн разговорите с камера,
сега се усеща в пъти повече. Нали? Мисля, че и при вас е така. И изобщо цялата тази история и случка е нещо уникално и нещо, което не е случайно. Ти го спомена. И аз много се радвам, защото наистина Бог прави някакви неща, които ние лично с него не сме ги очаквали. В смисъл такъв, по начин, по който ти се свърза с нас, няма да лъжа, нали? Не съм си мислил, че си някакъв фейк профил или нещо, но просто някакси малко в началото не успях да го осъзная, нали? Че има такъв човек, който пише по този начин, отделил е времето си, инвестирал е с тези думи в нас и продължава да гледа нашите видеа. И най-важното, не иска да има някаква изгода от нас, защото много хора ти пишат, поздравяват те, обаче те в подсъзнателно ниво или дори осъзнати някои, те искат нещо да вземат от тебе, да ти се подмажат, да им свършиш някаква услуга за бъдеш. А тук няма такова нещо. И аз съм убеден в това нещо. И съм сигурен, че Бог ни води, защото нещата, които се случват, просто не са случайни. Всички разговори, които сме правили, се вдъхновяваме едни други. Даже в момента, дори някой от нас, ние може и да не знаем, може да е стигнал до някаква фаза, която дори да се отдалечил ли от Бог или пък примерно да е в някаква трудност, която му трябва някакво насърчение и не е случайно, че ние се виждаме точно тези дни и правим това видео, защото това видео, освен че се опитваме да насърчаваме останалите, аз лично също много се насърчавам, защото нали, ние винаги сме казвали, че това, което го говорим, искаме да го живеем и се опитваме и се стремим да го живеем. Така че нали, това мога да добавя аз като нещо, което ми идва и това, което също може да добавим е, че ти сподели, че се свърза с нас и след това ние се разбрахме да се чуем с теб. Нали така беше? Точно така. Организирахме разговора, чухме се и въпреки, че пак казвам, от различни градове бяхме, ние станахме едни много близки, буквално братя, защото взаимоотношението, което усещам сега с теб, Ники, и с теб, Христо, е нещо, което нали, пак се повтарям, но няма как. Все едно, че съм бил с вас от самото си детство. В смисъл, като толкова близки хора, които дори с приятел от детството ми не го чувствам толкова близък. А ние да се познаваме едва с тебе вече, нали, айде малко повече от година, пък с теб също може би година силно да е минала. Не, даже и по-малко. Аз се ви чувствам като толкова близки. Това е нещо, което смятам, че отново не е случайно и е с цел тук. Абсолютно, аз съм много благодарен на Бог за Инстаграм. Ето, че могат да се използват социалните мрежи за нещо хубаво. Нали, насърчаваме ви, че наистина има смисъл във всичко, стига човек да го използва по правилния начин. И за Бог няма нищо невъзможно. И дори през нещо подобно, като такава платформа, където обикновено човек не е използвал за нещо подобно или не си представя, че нещо подобно може да се случи, може да срещне хора, които наистина могат да променят живота му. И за себе си, мен тази ситуация наистина много започнах и да се променям и след нея, защото благодаря на Бог, който работи в мен и който ме изгражда да ставам все по-добър човек, все по-добър мъж, все по-следващ него истината и живота. И това е наистина уникално. И аз смятам, че точно когато и ние заедно, както и ти каза, когато сме заедно, просто се изграждаме един друг. Ние се насърчаваме един друг, ние ставаме по-добри заедно, ние се подкрепяме и нашата цел е наистина да се изграждаме, да израстваме, да се развиваме, да бъдем най-добрата версия на себе си, да бъдем най-добрата версия като приятели, като мъже, като хора, които наистина следват истината и са заедно с Бог и са заедно и помежду си, силни. И наистина, когато започнахме тези разговори, да се чуваме, всеки от нас преминаваше през някакви моменти в живота, които, нали, съответно всеки преминава през тях в различен етап от живота си трудни. Ние просто един друг се подкрепяхме. Ако тогава започна всичко, като ние тебе започнахме, нали, първо да те насърчим и да те извадим от това положение, което си, защото Бог така ни е свързал и ни е изпратил, както ти го сподели, така и в последствие и ти самия с израстването ни във вярата и на самите нас също си послужил. На мен лично ние сме имали заедно разговори и ти си ми давал много мъдри съвети, много мъдро слово от Бога, така воден. И много те оценявам, братко, наистина. И тебе, братко, също много те оценявам. Ние с тебе преживяваме заедно почти всичко. Да. И сме наистина свързани в живота и само това Бог го направи. Наистина, хора, вярвайте, че няма нищо невъзможно и че Бог е велик, Бог е добър и това е уникално. Това само ми напомня да ви напомня на вас, че имаме видео с нашата история. Мисля, че видеото е в TikTok.
ако не се лъжа. Ще го скриншотна и ще ви го поставя сега на екрана, за да го видите. Може да изгледате и да изслушате и нашата история, макар и по-накратко. Там е също обяснение много хубаво и разказана, защото тя също е едно много, много голямо свидетелство. И друго, което искам да допълня, аз лично също много се вдъхнових, когато ни писа, защото ти си млад човек. Знаем, че младите хора, въпреки че сега има някаква тенденция младите хора да са един вид, не мога да кажа вярващи, по-скоро религиозни, но да търсят Бог, в което няма лошо и се надявам да стигнат всички от тях до истината, но вече Бог знае. И ти си млад човек. И това много ме вдъхнови и си казах, ето, значи има хора, които ние можем да направим такова общество, защото той ми говори от много време всъщност да направим някаква среща с хора, с млади хора да говорим. И лека по лека тези хора се появяват. Ти си много голям пример, нали, за това. И други хора са ни писали, но с теб стигнахме чак до виждане, което ние, нали, всъщност ти осъзнаваш, че ние вече си постигнахме една от целите, които имахме. Ние искахме да се видим нали, говоря на теб, братко, защото ние имахме целта да се видим с някой наживо и то чрез TikTok, смисъл такъв, че вече се случи това, дойде такъв човек, който ни е гледал от тези видеа и виждаме, че, защото ние си бяхме казали, дори на един човек да помогнем, ние сме направили това, което, нали, ние ще бъдем удовлетворени от това. Аз съм сигурен, че сме помогнали на още повече хора. Да. Реално, ние наистина го правим за слава на Бога и просто това, което ние живеем като ценности, като морал, като добро, като живот, искаме да го предадем и на другите. Това е наистина нашата мисия. Искаме повече млади хора в България да достигнат до тази истинска любов. Да бъдат един към друг в добри взаимоотношения, да се уважават, да се почитат един друг, да се обичат един друг, да обичат Бог, да се развиват като хора и като личности, за да наистина да достигнат до това нещо, защото Бог е този, който наистина може да изгради трайно, истинско партньорство, било то приятелство, било то връзка и наистина да ни направи по-добри хора, като личности. Ти какво мислиш, братко, за всичко? Аз мога да споделя, че абсолютно съм съгласен с всяко едно нещо, което казвате. Разбира се, трябва да търсим Бог в всяко едно отношение. Най-вече, да, Бог не ни иска перфектни и съвършени при Него. Той ни иска именно счупени, повредени. Ела, аз ще те обичам и ще ти покажа моята любов, да видиш каква е. И именно когато си мислим, че Бог, може би в моя случай, нали, молиш се, дълго говориш, споделяш, си казваш, Боже, чуваш ли молитвите ми? Няма отговор, но стоиш търпеливо и знаеш и уповаваш на Него, защото знаеш, че Неговите планове са много по-могъщи, отколкото твоите. Твоите не стоят по този начин, по който Бог ги вижда и Бог е промислил и иска най-доброто за теб. И точно в мига, в който Той ми откри вас и ми говори чрез вас, и си казах, Бог ги е призвал тези момчета и на колко още много хора могат да помогнат. И тук ние трябва да взаимно да помагаме всеки на всеки, защото няма по-хубаво от спасението. Да се докоснеш до Господ, да, има ги своите трудности и изпитания, но когато си с Господ преминаваш по-леко и по-осъзнато, разбираш ги, знаеш, че Той е твоята утеха и твоето прибежище, Той е твоя щит и нищо няма да те провали. Той стои отдясно ти и няма да допусне да се поклатиш, независимо колко е трудно и тежко състоянието ти, в което се намираш. И това, че понякога можем да не чуваме гласа и да искаме нещо, което на момента да се случи, това не означава, че Бог не работи, да работи задкулисно. Просто Той знае кога е правилното време да ни изненада с това, което сме се молили толкова горещо. И искам да прочета един стих, който ми идва в съзнанието. И той е от Ефесяни 3:20. Аз ще ти дам повече от това, което си ми искал, бъди търпелив и ми вярвай. Точно това е да стоим в Господа, когато имаме нужда да почукаме вратата, ще се отвори. Господ ни чака, трябва да отворим просто сърцата си. И когато Бог работи, Той работи чрез много неща. В моя случай Той ми работи чрез тях. Дали? И това е страхотно, когато просто не мога да го обясня. Чувството се изпитва. Бог се усеща, Бог е смисъла.
всичко, от което се нуждаем е Бог. Да, братко, наистина това е много силно и ти каза нещо много важно. Аз наистина искам да кажа, че съм много благодарен за такива мъжки разговори, истински разговори, защото ти каза това, което всъщност всеки един от нас трябва да осъзнае. Ние наистина сме едни грешни, едни щупени хора, които имат своите травми, имат своите трудности, имат своето минало. Но Бог толкова много ни обича, Той толкова много се грижи за нас, че ни привлича към Него, привлича ни към любовта, към истината. Той ни излекува, Той ни изцелява сърцата, изцелява ни душите и наистина това е едно от най-ценните неща. Взаимоотношението личното с Бог и взаимоотношението с хора, които наистина познават Бог, които търсят Бог в Словото Му, които разпознават действието на Бог в нашата ситуация, в нашите животи, както Бог ни е свързал. И това е наистина много, много силно, защото Бог знае. Бог вижда. Бог е там. Той не те е забравил. Той чува теб, Той чува твоята молитва. Той вижда твоите сълзи, вижда твоите трудности и ти подава ръка да дойдеш и да го хванеш, и да се пуснеш, да предадеш теготата си, трудностите си, хомота си на Него. Той да ги понесе, Той да ги вдигне, Той да ти даде мир, Той да ти даде щастие, Той да те изгради и да те свържи с хора, които наистина ще са ценни в твоя живот. Истинско съкровище е това и аз съм наистина много благодарен за това, защото през всичко това време, през каквото и да сме минали, само Бог е този, който ни държи и ни поддържа наистина да успеем да продължим и с това, което правим, защото имаме и също така и много трудности и атаки, за да спрем да правим това, което правим, но Бог е верен. И Бог знае, че всичко това, понеже ние не го правим за пари и не взимаме нищо от това нещо, Той го прави наистина, за да можем и ние смирено да осъзнаем колко много имаме нужда от Него и колко много други хора имат нужда наистина да разпознаят това, че Бог е всъщност най-голямото богатство за тях в живота им и имат нужда от Него, имат нужда от спасението, което Той ни дава даром. Да, амин. Аз имам един въпрос към вас. Защо смятате, че нека той всъщност към Словото, сега Словото ще го докаже, но някой, който гледа, примерно в момента и може да си каже: добре, ама аз защо пък трябва да имам братя до мене? В смисъл, не мога ли да си постигна сам това нещо в живота? Не мога ли да си... Защото ние сега в момента това, което говорим е, че взаимно се подкрепяме, даваме си надежда, нали, някой от нас изпадне в трудност, другия веднага го привдига, дава му съвет, мъдрост и така нататък. Но има хора, които си мислят, че могат сами да се справят с това нещо. И ние сме скарали в момента ни стихове и ви предлагам да ги прочетем, защо всъщност ние трябва да се обграждаме така заедно и да общуваме. Защо имаме тази група, защо изобщо си пращаме видеа, защо изобщо говорим и правим цялото това нещо, след като някой от хората може да си мисли, че може сам да го прави. Каква е силата на всъщност на това братство, което ние в момента си говорим, защото някои от хората не го осъзнават. Нали? Това искам да го разнищим като отговор на този въпрос. Когато си сам, ти, нали, и съответно мислиш, че можеш да се справиш сам. Това е гордост. Това е его. Това его ти преди. Това его всеки един човек трябва да се научи да го пребори. И това его трябва да бъде наистина предадено на Бог. Трябва да се смирим. Трябва да разчитаме на първо място на Него, на Бог. И да знаем, че ние имаме нашата роля, ние имаме нашите дела, които трябва да направим, нашите стъпки, но не зависи само от теб. Ти сам не можеш да се справиш със собствените си сили. И Бог, понеже е добър Бог, ти изпраща и хора, които те подкрепят, които са заедно с тебе, които Той ти ги дава в живота като подарък, които ще ти помагат, които ще бъдат с тебе в трудности. И това е наистина много по-ценно от това да застанеш сам да се бориш с всичко.
И призовавам всеки един на първо място търсете Бога и Бог ще ви свържи с хора в живота ви, които наистина ще ви бъдат голям подарък от Него, защото аз съм убеден и вярвам, че този, който търси с истинско сърце, с чисто сърце е Бог. Бог се грижи за него дори да ти се струва в този момент, че е много трудно и че си сам. Повярвай ми, времето ще дойде, в което ти няма да си сам. И Бог ще е с теб. И тук той ни насърчава в Словото: бъдете мили един към друг, като към близки роднини. С братска обич изпреварвайте да си отдавате почит един на друг. Много силен стих. Какво би добавил ти, Ники, към тая тема? Аз бих добавил, че братята и сестрите, нали, съответно, ми идва сега един стих, който да кажа: усърдна е молитвата на праведни и там, където са двама или трима, молитвата е по-силна. Затова сам да си не е добре, а е добре да имаш братя, които да те подкрепят в молитва, защото самата молитва става много по-силна. Не, че Бог не чува и самите послания, които имаш в сърцето, самите нужди, но когато ги споделиш, те стават нужди и на твоите братя, и на твоите сестри. Дават лични с тях и те ги преживяват с теб и съответно искат заедно с тебе да излезете на повърхността, защото Бог дава светлина винаги, когато ние очакваме. Това, което мога да споделя също, в света не се живее. Поради причината, че света може да те излъжи с много неща, докато братството и вярата може да ви даде, да ни даде много повече. Виждаме с много различни очи, усещаме с Святия Дух. Всичко е много по-различно, много по-духовно извисено. Докато от света само може да те излъжи, да те погуби. Тази братска любов я няма в света. Тя е на материална база, на парична, ако искате, може да е основана, но никога не е истинска. И тя не оцелява дълго. Приятелството от света не оцелява дълго, докато когато всичко е изградено на словото на вярата, Бог събира и изгражда хора много дълги години. И тази братска и сестринска любов, която има между вярващите, е светлината на света. Защото всички ние, вярващите, сме гладни и жадни за Бог и Той е на първо място в нашия живот. Когато Той липсва, нищо не е също. Просто Бог се усеща, много е различно. Всичко е много различно, когато Той е в живота ти, Той е издигнат и няма нищо по-хубаво от това да го хвалиш, събуждайки се сутрин, да отдадеш хвала и почет. Бог ти е позволил не да се събудиш, да имаш възможността да седнеш, да си говориш с братята, да споделиш, да се насладиш на цялото това време, което ти е дал и да знаеш, че твоите братя, твоите сестри, семействата им, всички са добре, имат възможността да дишат, да се движат и това е благодарение на Него, защото Той ти подарява още един ден. Ние не сме господари дори на следващия ден, не сме господари дори на следващата минута, не знаем какво ще се случи, но Бог е предвидил всичко по Неговия план да се случи. Просто е чудно как Той работи, как събира и как съчетава пътищата, хората да се виждат, да се насърчават, да спасяват един другиго, защото понякога дори ние вярващите падаме тежко, духом понякога и трябва ти да се обърнеш, приятели, семейство, обаче Бог ти пази нещо по-добро, нещо по-хубаво и ти дава точно човек в точното време на правилното място да го срещнеш и да споделиш и да стане част от твоя живот, както в случая с момчетата. Вече толкова дълго време се насърчаваме, чуваме се, молим се един за друг, говорим си, споделяме си и времето прекарано заедно, без значение колко е. То е стойностно. То се усеща, то е вибрира на други нива, ако мога да го обясна. И бих искал хората да се обърнат към Господа, не да тръгват с вярвания. Нещо, тя Вселената, тя съдбата дава. Не, Бог го дава.
Бог ти дава вътрешното усещане, което всички наричат интуиция или шестото ми чувство. Не, това е Святия Дух. Бог ти е дал чрез него да усещаш дали нещото е правилно или не. Той ти говори. Не всеки път можеш да чуваш глас. Може да просто да ти показва знаци. Може да е просто текст. Може да е проповед. Може да е песен. Може да е хваление. Всичко. Но Бог дава. Бог дава и не закъснява. Може понякога да е 1 година, може да се струва твърде дълго, 3 години, може да е 1 ден, може да са 2 месеца. Трябва да имаме това търпение. И вярвайте ми, имаме ли го това търпение, Бог е добър. Бог е просто милостив и велик. Много, много хубави думи, наистина. И това е... Ще прочита просто всъщност и Бог да съчетая това, което ти каза със солото. Затова насърчавайте се помежду си и се назидавайте един друг, както и правите. И наистина Бог е наша опора в нашия живот и в най-различни наши трудности и моменти. Както ти каза, трябва да имаме отворени очи и съзнание да наистина да усетим кога Бог ни говори, кога Бог ни изпраща знак. Защото не винаги човек може да чуе Божия глас, както аз и ти си говорим, но Бог може да ти говори в духа, като изключи всички други мисли от твоят ум и буквално ти не си говориш тогава сам на себе си или не си мислиш ти, защото тогава се усеща едно много, много силно от Бог присъствие, в което ти си в тишината и в това просто неговото, чрез святия му дух в теб, той така те издига, че наистина може да ти говори много тихо на твоята душа, на теб самия и ти разпознаваш думите, когато наистина ги усещаш с цялата си душа, когато Бог ти говори. Не когато ти сам нещо си мислиш или си правиш някакви планове. Или. И както каза, чрез песен, чрез знак, чрез среща с даден човек, чрез словото в Библията, Бог говори по различни начини. И когато човек каже, ама Бог не ми говори, напротив, аз съм убеден, че Бог говори на всеки един, който го търси с цялото си сърце, който наистина, както е писано в Библията, който потърси, ще намери, който похлопа, ще му се отвори, който поиска, ще получи. И наистина, аз съм убеден, че Бог дава на тези, които са с чисто сърце и с постоянство, защото Бог ни учи на търпение, на постоянство, за да изгради нашата вяра, да бъде силна вяра, здрава вяра, която устоява на трудностите, а не от сорта на аз вярвам сега, защото имам нужда от Бог. И ако нещо не се променя, нещо не се случва, значи вече не вярвам в Бог, защото Бог го няма. Напротив, ние трябва да вярваме през цялото време. Когато сме добре, когато сме в трудност, продължаваш да вярваш. Тогава Бог наистина изгражда в тебе устойчивост. Защото идва момент, в който наистина нашата вяра трябва да устои на много тежки предизвикателства, което ние сме предупредени и в Словото, когато Исус Христос се върне отново на тази земя. До тогава ще има трудности, ще има моменти, в които ние вярващите няма да сме удобни, няма да сме угодни за това, което говорим на хората от света. Ще ни се подиграват, ще ни викате тия религиозните или тия, дето говорят за Бог. Ще ни гонят, няма да са с добри взаимоотношения към нас. Знаете как хората в света се отнасят един към друг, камо ли, и с обидни думи, епитети и най-различни начини на общение, което ние сме били в това, знаем какво е. Благодарим на Бог, че Той ни обновява, изчиства и речника ни изчиства, и живота ни изчиства, и начина ни на отношение и на мислене изчиства, и наистина ни прави да бъдем хора, които се стремят към доброто, които се стремят към Него, който е изворът на доброто и на любовта. Едно нещо, което може да е както заключващо за това видео, не знам колко дълго вече станам, понеже не следим времето, но една поука, която могат да се вземат хората и която и ние може да се вземем. Това, което си направил ти, Ники, с този коментар, тия съобщения, които си написал, истината е, че аз съм сигурен и съм го забелязвал, че много хора искат да го направят, но не го правят.
Тоест те харесват видеята. И не говоря само за нашите видеа. Говоря за като цялостно. Те харесват това, което правиш. Харесват съдържанието, което публикуваш и така нататък. Но нямат смелостта да ти благодарят, да ти напишат едно съобщение, да изразят това, което чувстват към теб. Позитивно или негативно. Сега, препоръчително ли да е позитивно? Някои хора си изразяват и негативното. Но тук искам да се фокусирам върху позитивното и това, как ти си написал това, което си почувствал. Това, което със сигурност Бог те е потикнал да направиш. И ти си го направил и чрез това твое действие ти си вдъхновил пък нас двамата, ние да продължим да го правим. И това смятам, че трябва всички тук да си вземем покрай тези, които гледат видеята. Никога не знаете колко може да помогнете на един човек, когато бъдете искрени към него и споделите това, което наистина усещате. Дори да е нещо критично, но с градивна критика, нали, съответно и с нещо, което би му помогнало, защото ти не знам дали осъзнаваш с това нещо, което си направил, колко си ни вдъхновил, колко си ни насърчил, но гарантирам ти, че е много голямо насърчение. И наистина ти благодаря за това, че си го направил, защото ето само това съобщение, не две съобщения, хайде, едно към него, едно към мен, само тия две съобщения са довели до всички тези неща, които в момента се случват. Представяш си ти да си беше казал, хубави са, готини момчета са, харесвам. И това си е. Смисъл, харесваш видеото и подминаваш и така да се каже, пренебрегваш този глас, този свят дух, който ти е казал, свържи се с тях, пиши им. Точно това, което вие говорите в момента. Послушал си Святия Дух, направил си това нещо и той те е довел до тук. Ето как Бог отваря врати. Когато ние сме покорни и усещаме действието на Бог. Когато ние просто послушаме Бог и действаме, Бог отваря врати, Бог променя ситуации, Бог променя животи, защото Той е наистина един велик Бог. И наистина, хора, когато имате в сърцето си нещо добро, споделете го на човека от среща. Наистина не знаете колко може да му помогнете в този момент, защото не знаете той през какво преминава, от какво има нужда. И една дума, една добра дума, едно истинско, искрено чувство от ваша страна може наистина да направи много голяма промяна за този човек. И бъдете с близките си така, обичайте ги, казвайте им го, не го крийте, не го взимайте за даденост, защото нищо на този свят не трябва да приемаме за даденост. Трябва да сме благодарни и наистина да живеем с чистота и с искреност и с... Просто наистина живейте. Живейте го този живот, заедно с Бог, разбира се. И както ти каза, наистина това послание, просто правете, действайте. Не се затваряйте в себе си и посявайте добро, посявайте любов. И това има много голяма стойност. Ти нещо да кажеш така за завършек, някакво послание, нещо, което да кажеш на хората, на нашата аудитория, на хората, които ни гледат, от вярващи. Нещо, което усещаш, може би от Святия Дух, да споделиш? Не спирайте да гледате момчетата, те качват невероятно съдържание, нещо, което най-добрия съвет. Ще ви... Най-добрия съвет. Разбира се. Смятам, направо се ви го казвам, Бог докосва по чуден и съвършен начин и не се знае в кой момент, кой миг той ще ви изпрати послание. Вземете го при сърце, насърчавайте се един друго, благодарете винаги, независимо дали нещо е било нехубаво или хубаво, бъдете винаги благодарни, че Бог ви избави от нещо или че Бог е направил нещо за вас. Няма по-хубаво от това. Пътя, истината и живота е Той. Бъдете благословени. Амин. Благодарим на всички от вас, които останаха от тук и слушаха това, което говорихме. Надяваме се да сме докоснали повечето хора от вас, дори всички, по волята на Бог. И ние продължаваме да се наслаждаваме деня с разходка, с общение и с благодарност към Бог за всичко това, което е извършил. Бъдете благословени, харесайте видеото, споделете, ако ви е на сърце, може и да коментирате, защото това много ще помогне за аудиторията и за алгоритъма всъщност да достигне до хората, които Бог иска да достигне, каквато е Неговата воля. Амин. Амин.